Господин Кирилов, мнението ви за срещата и какво не се получи в играта на Витоша в днешния двубой? Просто много трудно играме, като не се затвори отбор. Аз очаках Дуна да се затворят по този начин, по който го направиха, и да играят на контратака. То беше ясно, че имат много силни играчи на контратака. Иса, и Ковачев, и Васев, бързи играчи. Просто не трябваше да бързаме в самото начало на матча, трябваше да бързаме да вкараме топката в предни позиции, трябваше да я задържим по-трайно и да се опитаме някъде да намерим дупка в пролуката и да отбележим гол. За съжаление, първите 15-16 минути до гола, в който падна 16-та минута, успяха да им фанат на три контратаки, от които вкарах един гол. Сега предстои пауза от 10 дни, може би, до последния бара срещу втория от втора лига. Върху какво трябва да наблегнете, защото мачовете с втория на той един всъщност ще бъде сигурно сходен както с Дунав. На повече, може би, битка и нерви. Първо ще видим кой ще е съперника. Там са Монтана за сега са втори, Арда и евентуално ЦСКА 48. Имаме 30-тия е баража, имаме страшно много време от тогава. Ще търсим и контрол някакво да направим най-вероятно, защото Б групата имат още два кръга да изиграят. И ще търсим и противник за евентуално контрол да направим. Все пак на какво отдавате факта, че реално Витоша не създаде 100% голово положение в днешния двубой? Аз му казах, че много трудно играем срещу отбори, които се затварят. Дунав в момент да го правят това. Показаха от целия сезон. Имат отзад тръстови играчи. С този начин на игра, това 5-4-1 система е една от системите, с които най-много се уплътняват пространството и е много трудно да си играе. Там трябва да си има тип таран нападатели, високи, да се центрира през фланга. Една от грешките беше, че тръгнахме да играем през центъра, там е много гъсно. И другото, което е, мисля, че нашите играчи малко прегоряха и не издържаха напрежението. Имате ли някакви предпочитания, кой от трите отбора, които казахте, да ви се падне на баража за оставане в групата? Не, нямам предпочитания. Трите отбора са добри, с качествени играчи, така че тепърва ще ги наблюдаваме на живо. Така че, който завърши на второ място, това е положението. Без проблеми, без предпочитания са.